Здравейте и добре дошли в обучението за осведоменост за хранителните алергени, което е било разработено в сътрудничество с служители от Trading Standards and Environmental Health от Greater Gwent Food Group. Целта ни днес е да ви информираме за хранителната свръхчувствителност и законовите изисквания, с които трябва да се съобразявате, когато предоставяте информация за алергени на клиентите. Това обучение се състои от една презентация и няколко клипа. Някои от клиповете са свързани с реални събития, чието съдържание може да е смущаващо за някои зрители. След това обучение, вие ще знаете кой прилага закона за храните и къде може да получите допълнителни съвети, подкрепа и ресурси за вашия бизнес. Ще знаете какво е хранителна свръхчувствителност и реакциите, които хората могат да имат от нея. Ще добиете представа какво е да се живее с хранителна алергия. Ще знаете кои са 14-те алергена, които по закон се изисква да бъдат обявявани и ще разберете законовите изисквания за информацията за хранителните алергени. Ще ви бъдат представени правилата за етикетиране на пакетирани храни за директна продажба, които важат за Уелс, Англия, Северна Ирландия и Шотландия от 1 октомври 2021. Ще разберете важността от ефективния контрол върху управлението на алергените и ще разберете какви са потенциалните последствия, когато нещата се объркат. Прилагането на закона за храните се извършва от отделите Trading Standards and Environmental Health на местната власт. Те проверяват дали храната ни е безопасна за ядене и дали хигиенните и хранителни стандарти се спазват. Защо имаме закон за храните? Всички имаме право да знаем откъде идва храната ни. Законът за храните излага правила относно безопасността, стандартите, качеството, състава, етикетирането, представянето и рекламирането на храна и материали в контакт с храна. Това е така, за да може храната ни да е безвредна и да е това, което се твърди, че е. Има различни видове хранителна свръхчувствителност. Хранителна алергия, хранителна непоносимост и целиакия са три примера, за които може да сте чували. Хранителна алергия е когато имунната ви система, която помага на тялото ви да се бори с различни инфекции, възприема протеините в храната като заплаха. Когато човек, който има хранителна алергия, яде нещо, към което е алергичен, алерген, това поражда реакция на имунната система. Алерген е вещество, най-често поглъщано или вдишвано, което бива разпознавано като заплаха от имунната система и поражда алергична реакция. Хората с хранителна алергия може да имат различни реакции, когато бъдат изложени на алергени. Видът и силата на реакцията зависят от редица фактори, включително индивида, характера на неговата алергия, количеството алерген, на което е бил изложен, и други фактори, като физически тонус, липса на сън или лекарства, които могат да увеличат чувствителността от човек. Често алергичните реакции протичат леко, но могат да бъдат и тежки и да доведат до анафилаксия. Това е спешен случай и изисква мигновено лечение. Анафилаксията е най-тежката форма на алергична реакция, която може да бъде опасна за живота и да доведе до смърт. Някои клиенти може да имат хранителна непоносимост или целиакия. Хранителната непоносимост не е същото като хранителна алергия. Повечето не включват имунната система и не са опасни за живота. Непоносимостта е трудност при смилането на определени храни и възникване на неприятна физическа реакция към тях. Симптомите обикновено се проявяват няколко часа след приемане на дразнещата храна. Често срещани симптоми са диария, стомашни спазми, кожни обриви или сърбеж. Хранителната непоносимост може да разболее силно човек или да повлияе върху здравето му в дългосрочен план. Целиакията е автоимунно състояние, породено от реакция към глутен, протеин, съдържащ се в зърнени храни, като пшеница, ечемик и ръж. Имунната система на тялото напада тънкото черво и понижава способността му да усвоява хранителни вещества от храната. Ако не бъде лекувана, тя може да доведе до дългосрочни здравословни проблеми, като недохранване, рак на червата и остеопороза. Лечението е доживотна диета без глутен. Клиентите с хранителна непоносимост и целиакия трябва да бъдат третирани със същите съображения като човек с хранителна алергия. Ето някои факти за алергиите. Знаехте ли, че няма лек за хранителните алергии?
Единственото лечение за хората с хранителна алергия е да избягват строго храната, съдържаща алергена, който задейства алергична реакция. За разлика от бактериите, готвенето на силен огън и използването на различни методи за обработка на храната не унищожават алергените и не гарантират безопасност за хората с хранителни алергии. В някои случаи топлинната обработка дори усилва тяхното действие, като при печените фъстъци. Макар и по-рядко срещано, алергичните реакции могат да бъдат породени от вдишване. Повечето такива реакции вероятно се случват заради частици протеин, които се отделят във въздуха при приготвяне на храната и след това биват вдишани. Алергичната реакция може да бъде породена дори от нищожно количество от съставката, към която човек е чувствителен. Например, капка мляко, парче фъстък или само една-две сосамови семки. При хората с най-голям риск, дори и най-дребната следа от хранителен алерген може да доведе до тежки симптоми и в някои случаи да се окаже фатална. Фъстъчената алергия е една от най-често срещаните хранителни алергии. Въпреки че много хора смятат фъстъците за ядка, те не са всъщност ядка. Фъстъците растат в шушулки под земята и са класифицирани като бобово растение от семейството на фасула, лещата и граха. Протеините във фъстъците са подобни по структура на дървесните ядки, като, но не само, орехи, кашу, бадеми и американски орехи. По тази причина хората, които са алергични към фъстъци, може да са алергични и към дървесни ядки. Алергиите към фъстъци, дървесни ядки, риба и ракообразни са най-често срещаните сред възрастните хора и могат да се развият във всеки един етап от живота, без да е имало предишни симптоми. Яйцата, млякото, соята, пшеницата и фъстъците са храните, които най-често пораждат реакция у децата. Ето няколко статистики за алергиите. Знаехте ли, че 1-2% от възрастното население в Обединеното кралство и 5-8% от децата имат хранителна алергия? 1 на 100 души имат цюлиакия. За съжаление, около 10 души умират годишно в Обединеното кралство от анафилаксия, предизвикана от храна. Хората с най-голям риск са тинейджерите и младежите в началото на 20-те, които започват да правят самостоятелни избори в храненето си. Тези млади хора може да преживяват натиск от връстници или да са твърде засрамени да говорят открито за хранителна алергия или непоносимост, особено когато са в социална обстановка. Като се борят с социалното приемане и разбиране, има голяма вероятност да поемат рискове. Едно интернет проучване, произведено през 2018 от Food Standards Agency в сътрудничество с Allergy UK и Anaphylaxis Campaign, открило, че 41% от младежите с хранителна алергия или непоносимост на възраст 16-24 години изобщо не се чувстват уверени или изпитват малко увереност да питат обслужващия персонал за информация за алергени. Проучването също така установило, че 60% са избягвали да се хранят навън през последните 6 месеца заради тяхното състояние. От Food Standards Agency са стартирали кампанията Speak Up for Allergies, която цели да насърчи младите хора да питат за информация за алергиите. Целта на кампанията е да подчертае важността от диалога за хранителните алергии при всяко поръчване на храна, тъй като рецептата, съставките, готвача или кухнята може да са били променени. Алергичните реакции могат да са леки, умерени или тежки. В зависимост от вида на хранителната алергия, симптомите може да се появят няколко секунди или минути след ядене, а при други хора симптомите могат да се появят часове по-късно. Симптомите могат да въздействат едновременно върху различни области на тялото и не е задължително да възникват в определен ред. Сред най-често срещаните алергични симптоми са изтръпване или сърбеж в устата, подут, сърбящ червен обрив, уртикария. В някои случаи кожата може да стане червена и сърбяща, но без подут обрив. Подуване на лицето, устата, гърлото или други области на тялото. Затруднено поглъщане, хриптене или недостиг на въздух. Чувство за замайване и виене на свят. Чувство на гадене или повръщане. Тежката алергична реакция, анафилаксия, може да настъпи внезапно и бързо да се влуши. Симптомите включват общо зачервяване на кожата, копривна треска, уртикария, по цялото тяло, усещане за надвиснала беда,
Подуване на гърлото и устата. Затруднено поглъщане или говорене. Промени в сърдечния ритъм. Тежка астма. Болка в корема, гадене и повръщане. Рязко чувство на отпадналост. Спадане на кръвното налягане. Колапс и безсъзнание. Болният няма задължително да изпита всички тези симптоми в един и същ епизод. Без бързо лечение, това може да бъде опасно за живота. Ако мислите, че вие или някой друг получава анафилаксия, наберете 999 и повикайте линейка възможно най-скоро. Защо е толкова важна информацията за храните? За хората с най-голям риск, дори най-дребното наличие на хранителен алерген може да задейства тежки симптоми и в някои случаи да причини почти фатални симптоми или, още по-лошо, да се окаже фатално. За съжаление, всички млади хора, които виждате на този слайд, са умрели вследствие на анафилаксия. 15-годишната Меган Ли и нейната приятелка поръчали храна онлайн на 30 декември 2016. Въпреки че отбелязала алергиите си в съответното поле, Меган получила ястие, съдържащо фъстъчен протеин. Тя получила тежък астматичен пристъп, след като яла от храната. Меган получила необратимо увреждане на мозъка и животоподдържащата й система била спряна 2 дни по-късно, на 1 януари 2017. Аутопсията установила, че причината за смъртта била фатален астматичен пристъп, породен от алергична реакция към ядки. Бизнесът от Ланкашър не разполагал с никакви системи или процеси за контрол на алергените. Менюто не съдържало никаква информация за алергени. Не се водил архив за съставките, използвани в ястията. След смъртта на Меган били повдигнати обвинения за убийство по непредпазливост и обвинения по закона за храните и здравето и безопасността в делото срещу хранителния бизнес, което било разследвано съвместно от полицията, Агенцията по търговски стандарти на Ланкашър и отдела за здраве на околната среда на Общинския съвет в Хиндбърн. На делото съдията коментирал: «Сега трябва да живеете с вината от онова, което сте сторили, и страданието, което сте причинили на семейството на Меган и на собствените си семейства. Това е една трагедия, която можеше много лесно да бъде избегната, ако бяхте подходили с необходимата грижа, която се очаква от хората, сервиращи храна на обществото». През юли 2016-та, малко след като се качила на самолет за Ница, 15-годишната Наташа Еднан Лаперус изяла франзела, която била закупила от летище Хитроу. Без знанието на Наташа, хлябът съдържал сусам, към който тя била алергична. Наличието на сусам не било отбелязано на продукта. По време на полета Наташа започнала да се оплаква от сърбеж в гърлото, след което се образувала уртикария. За съжаление, въпреки че дал 2 дози адреналин чрез епипен, усилията на баща и да спаси дъщеря си не били достатъчни. Последните думи, които Наташа му казала, докато той се борил да я спаси, били: «Тате, помогни ми, не мога да дишам». Когато Наташа си купувала франзелата, нямало никаква конкретна информация за алергени върху франзелата или на витрината с храната. От хранителния бизнес предлагали информация за алергени словесно, което било съобразно с законовите изисквания. Съдебният лекар заключил, че тинейджърката била успокоена от липсата на конкретна информация за алергени на опаковката. След дознанието от бизнеса вече въвели пълно етикетиране на пресните си продукти и правителството преразгледало правилата за пакетирана храна за директна продажба. След преразглеждането били въведени нови изисквания за етикетиране на пакетирана храна за директна продажба, които са влезли в сила от 1 октомври 2021. Тази тема ще бъде разгледана по-подробно по-късно. Оуен Кери страдал от нестабилна астма и множество хранителни алергии, включително към мляко и пшеница. Оуен си поръчал пиле на грил от ресторант за бургери в O2 Arena в Лондон, докато празнувал своя 18-ти рожден ден с приятелката си. В менюто то било описано като пиле класик – пилешки гърдина с кара, накълцана салата айсберг, домат, червен лук, кисели краставички и сос байрон. Той казал на човека от обслужващия персонал, който сервирал на тяхната маса, за своите алергии и че бил алергичен към млечни продукти и пшеница. Те не му споменали, че пилето, което си бил поръчал, било мариновано в суроватка. Оуен бил изял половината пиле, когато започнал да усеща, че устните му изтръпват и започнал да има стомашни проблеми. Той припаднал пред лондонското око
И въпреки помощта, която му била оказана от събралата се тълпа, включително лекар от RAF и парамедици, които дошли на място, за съжаление, той умрял. Дознанието заключило, че Оуен умрял от тежка анафилактична реакция, породена от храната, която е консумирал в ресторанта, въпреки че бил съобщил на персонала за своите алергии. Менюто изглеждало надежно, защото в него не се упоменавало за никаква марината или потенциална алергенна съставка в избраната храна и той не бил информиран, че имало алергени в поръчката. Изказвайки се извън съдилището на коронерите, сестрата на Оуен казала, че смъртта на брат й не е трябвало да се случва и че текущата политика оставяла прекалено много място за грешки. Тя казала, че стотици хиляди страдащи от алергии се страхували да се хранят в ресторанти, защото това било основното място, където били изложени на риск. От тогава хранителната верига е направила промени. Сервитьорите могат да изпращат поръчки в кухнята едва след като потвърдят, че са попитали клиента дали има алергии. Менюто в ресторанта вече разполага със съобщение за алергиите, което заема почти една трета от страницата. Меган и Оуен били съобщили на хранителните бизнеси за своите алергии. За съжаление, никой от двамата не бил информиран за наличието на алергени в ястията им. В случая на Наташа не е имало осигурена информация за алергиите на етикета или на витрината. Такава е можело да бъде получена само словесно при поискване от клиента. Започнахме този слайд с въпрос: защо е толкова важна информацията за храните? Точната информация за хранителни алергени е жизнено важна за клиентите с алергия или непоносимост, за да могат да правят безопасни хранителни избори. Моля, винаги питайте клиентите дали имат алергия или непоносимост. Това не само може да предотврати някой от разболяване, но може и да спаси неговия живот. Няма една единствена причина за повишаването на броя хора, страдащи от алергии. Проучванията сочат, че има редица възможни фактори, сред които могат да спадат гени, предавани от родителите на техните деца, хранителни навици, ранно излагане на алергени, съвременни лекарства, например антибиотици, липса на витамин D и други хранителни фактори. Какво е да живееш с хранителна алергия? Представяме ви Клоуи Фицпатрик, която е една вдъхновяваща, решителна и положително настроена млада дама, която не позволява на тежката й алергия да контролира нейния живот. Един ден от живота на Клоуи е кратък филм с участието на Клоуи Фицпатрик. От него ще добиете представа какъв е живота на Клоуи да живее с хранителна алергия и въздействието, което това оказва на нейното семейство. Филмът е базиран на пиеса, написана и режисирана от Софи, сестрата на Клоуи. Той е продуциран от окръжния съвет на Ланкашър и е бил разработен с цел повишаване на осведомеността за хранителните алергии като сериозен и нарастващ здравен проблем и помагане за образоване на младите хора относно потенциално живото застрашаващия характер на това състояние. Казвам се Клоуи и повечето хора биха ме сметнали за обикновен тинейджър. Голямата ми сестра, Софи. Някой ще каже, че тя е свръхзагрижена, но тя просто ме наглежда. А, не може да бъде! Това съм аз, паднала на земята насред улицата. Може да е било породено от всичко.
От чашата? Или от прегръдката? Или от масата, на която бях седнала? Или от въздуха, който съм вдишала? Аз съм алергична към ягоди. Дори и най-малката следа от ягода може да се окаже смъртоносна. За съжаление, трябва да живея с това всеки ден. Представете си да бъдете убити от ягода. Сайтът Allergy UK съобщава, че симптомите на анафилаксия са подуване на езика и или гърлото, трудности при поглъщане или говорене, промяна в гласа, като дрезгав глас, хриптене, упорита кашлица или тежка астма, затруднено или шумно дишане, стомашни спазми или повръщане, замайване, колапс или загуба на съзнание. Това се дължи на спад в кръвното налягане и се проявява като отпуснатост при бебетата. Сега ще ви покажем как да използвате автоинжектор или EpiPen, което е името на марката. Първа стъпка. Запазете спокойствие. Не спирайте да говорите. Втора стъпка. Махнете синята капачка. Трета стъпка. Задръжте на 10 см от бедрото и забийте силно. Четвърта стъпка. Задръжте епипена на място. Пета стъпка. Отстранете епипена и масажирайте областта на инжектиране. Шеста стъпка. Обадете се на 999 и повикайте линейка. Съобщете, че има пациент, претърпяващ анафилаксия. Факти за реакцията на Клоуи. Клоуи трябва да отиде до болницата, когато получи реакция. Тя получава смесица от 17 стероида. Клоуи винаги трябва да бъде поставена под сърдечен монитор. На тялото на Клоуи са му нужни 2 седмици, за да се възстанови след реакцията. Тя трябва да си вземе почивка от колежа, което добавя към стреса. И това може да се случи навсякъде, дори като пазарува или докато яде в ресторант. Ето го, прекрасно! Това ягода ли е? Не, малина е. Тя има предвид крема. Знаете ли кремът от какво е? Не съм сигурна, съжалявам. Казвайте на персонала за алергиите. Не се страхувайте да казвате на хората за алергията си, особено когато се храните навън. Ако имате съмнения, най-добре не го яжте. Опазване на храната. Използвайте отделно специално оборудване за обезопасено готвене. Почиствайте щателно всички повърхности с чиста кърпа, сапун и гореща вода. Най-добре би било да използвате напълно отделно място, където да приготвяте храна без алергени. Съхранявайте алергените в означени контейнери с капак на най-долния раф, за да намалите риска от заразяване чрез изтичане. Винаги е трудно при пътувания. Затова винаги се стремим да намерим член на персонала и да обясним характера на алергията й, защото не знаем какви продукти ще предлагат или какво носят други пасажери със себе си в самолета. В този случай ние повикахме стюардесата, обяснихме и ситуацията и любезно я помолихме дали може да направи съобщение към останалите пасажери. Тогава тя ме прекъсна и каза: "Знам как да си върша работата. Добре, всичко е наред." Посмяхме се малко, защото беше доста груба. Тогава чухме гласа и високоговорителя. Здравейте, дами и господа! Тази вечер има пасажер на борда, който страда от тежка алергия от ягоди. Затова любезно ви молим да не отваряте продукти с ягоди в тях. Това също означава, че не можем да продаваме от нашите ягодови продукти, като вино розе, ягодовите парфюми. Също така, специалното ни предложение днес от ягодови сладки вече не е валидно. Знам! Хората започнаха да се смеят и да казват: "Сигурно е някаква шега." Затова тогава реших да отида,
и да й каже какво мислехме за ситуацията. При историята с влака, група приятели отивахме до Лондон от училище. Имаше пасажир, който ядеше ягоди. Учителят го взе много при сърце. Ягоди! Всички долу на земята! Всички залягайте! Всички във влака се чудеха какво се случва. Учителят започна да избутва хора и да се държи много драматично. А ние не спирахме да се смеем. Все пак, след като всичко мина, ни преместиха в първа класа на влака, което беше добре. Притеснявам се за алергията ми, когато излизам да пия. Всичко наред ли е, скъпа? Разкарай се! Заради теб си разлях ягодовото мартини! Ще те убия! Притеснявам се да споделям на нови приятели за алергията си. Притеснявам се какво ще кажат хората за мен. Притеснявам се да не си забравя епипена. Притеснявам се да съм сама и да получа реакция. Понякога това ме кара да се чувствам много изолирана, защото винаги трябва да мислиш за това, където и да отиваш. Трябва да казваш на хората или да знаеш какво има около теб. Това може да те накара да се чувстваш различен, защото повечето хора не трябва да мислят за това. Но ти трябва. С другата ни сестра, Луси, обсъждали сме го преди, че когато имаме няколко пропуснати обаждания от майка ни, първата ни реакция е «Сигурно е Клоуи». Страх ни е от деня, в който може да получим телефонно обаждане, че вече не сме три, а само две. Винаги има опасност. Това ме изпълва с ужас, защото много я обичам. В закона има описани 14 алергена. Те са целина, зърнени храни, съдържащи глутен, ръкообразни животни, яйца, риба, лупина, мляко, мекотели, горчица, ядки, фъстъци, сусам, соя и серен диоксид, който на места се среща като сулфити. Има и други храни, причиняващи алергични реакции, като ягоди, киви, гъби и много други. Някои алергени може да са скрити. Например, ягодите може да са скрити в съставките като плодов сок или плодова захар. Проверявайте етикетите. Признатите алергени винаги са подчертани. Проверявайте също за предупреждения, може да съдържа. Алергичните реакции могат да бъдат леки, средни или тежки. В някои случаи те могат да са опасни за живота. Това е известно като анафилаксия. Над 20 000 души биват приети в болница всяка година заради алергия. От 6 до 8% от децата имат доказана хранителна алергия. Най-често срещаните алергии са от полен, мляко, пшеница, глутен, ядки, плодове и яйца. При хората с алергии реакциите се проявяват от няколко минути до 2 часа след хранене. Някои хора е по-вероятно да развият алергия, защото се предава в семейството. Момчетата е по-вероятно да наследят алергия, отколкото момичетата. Като майка, от момента в който ви дадат да държите детето си, вие се притеснявате. Всеки родител се притеснява. Знам го.
Грижата за дете с живото застрашаващо състояние може да е трудна. Някои дни са по-лесни от други. Някои дни не са толкова лесни. Тревогата е нещо, с което съм свикнала да живея. Старая се да се справям с всяка реакция, когато тя настъпи. Опитвам се да не мисля за ами следващата. Най-големият кошмар за всеки родител е да изгуби детето си. Моята задача е да държа Клои в безопасност. Единственото място, където знам, че Клои е в безопасност, е у дома. Всеки път, когато Клои излиза от вкъщи, аз правя избор да й позволя да води нормален живот, доколкото е възможно. Надеждата ми за Клои е един ден тя да преодолее своята анафилаксия. Това изглежда все по-малко вероятно, но все още тая надежда. Мечтата ми за Клои е тя да води щастлив и пълноценен живот и всичките й мечти да се сбъднат. Желанието ми за Клои е тя да остане невредима и здрава. Хората да продължават да разбират и да подкрепят състоянието й през нейния живот. Какво гласи законът? Той гласи: хранителните бизнеси трябва да гарантират, че храната, която произвеждат или приготвят, е безопасна. Има различни изисквания за информацията за алергени в зависимост от това как храната е представена на клиента. Повече подробности за тях ще бъдат предоставени по-късно. Ако на един клиент му се каже, че храната е без наличието на обявения от него алерген, а всъщност е, на него е била предоставена неправилно описана и несигурна храна. Храната трябва да бъде точно описана и хранителните описания не трябва да са фалшиви или подвеждащи. За да помогнете на клиентите си да правят безопасни и информирани избори, всяка информация, която им се дава за наличието на алергенни съставки, трябва да е точна. Работодателят има задължението да се грижи за здравето, безопасността и благополучието на своите служители и всички хора, които може да са повлияни от неговия бизнес. За да постигнат това, работодателите трябва да правят каквото и да е приложимо в случая. При смъртен случай е възможно от полицията да повдигнат обвинение за убийство по непредпазливост. Убийството по непредпазливост може да се случи, когато някой бъде убит заради крайното невнимание на друг човек, дори и той да не е имал намерение да убие или нарани пострадалия. Може да бъде прието, че човекът, който е причинил вредата, е проявил груба небрежност в резултат на своите действия или неуспех да действа, когато е трябвало. Неспазването на всяко от посочените неща е престъпление и може да доведе до сериозни последици. Не забравяйте, че ако кажете на свой клиент, че храната не съдържа посочения от тях алерген, а всъщност го съдържа, вие сте дали невярно описание и сте продали опасна храна. Това важи независимо дали алергенът е един от 14-те алергена, които се изисква да бъдат посочвани по закон или не е. Законът изисква управителите на хранителни бизнеси да информират своите клиенти, ако някой от 14-те алергена или продукти с тях, които се изисква да бъдат посочвани по закон, е наличен в храната или напитката, която продават. Това важи също и за добавки, спомагателни вещества или всякакви други субстанции, които са налични в крайния продукт. 14-те алергена са: зърнени храни, съдържащи глутен, като ечемик и овес; ракообразни, като скариди, раци и омари; яйца; целина; мляко; риба; дървесни ядки, като бадеми, лешници, орехи, бразилски орехи, кашу, американски орехи, шамфастъци и макадамия; серен диоксид, сулфити; соя; сусам,
като сусамови семки и сусамово олио, пъстъци, горчица, лупина и мекотели, като миди и стриди. Има различни законови изисквания как да бъде предоставена информация за алергени, в зависимост дали храната е пакетирана, пакетирана за директна продажба или непакетирана. Какви са изискванията за етикетиране на пакетирана храна? Примери за пакетирана храна са супи в консерва, буркан майонеза, пакет нудълс и безалкохолни напитки в кенове, каквито обикновено се продават в супермаркетите. Пакетирани продукти се отнасят за всякаква храна, която е била пакетирана преди да бъде пусната в продажба. Храната е пакетирана, когато тя е изцяло или частично обгърната от опаковката. Не може да бъде променена без отварянето или смяната на опаковката. Е готова за продажба. Пакетираната храна трябва да има пълен етикет, включващ името на храната и пълен списък на съставките. Алергените, които са налични в продукта, трябва да изпъкват всеки път, когато се появяват в списъка със съставки, например чрез използването на удебелен, курсивен или отцветен шрифт, за да е по-лесно забелязването на алергените в съставките. Бизнесите, продаващи пакетирани храни чрез дистанционна продажба, например храна, която се поръчва онлайн, по пощата или по телефона и след това се доставя на клиента, трябва да гарантират, че има задължителна информация за алергени, която е на разположение на клиента преди закупуването на продукта и по време на доставката. Тази информация може да бъде включена в сайта или в каталога. Пакетираната храна за директна продажба е храна, която е пакетирана на същото място, където тя се предлага или продава на клиентите и е в същата опаковка преди да бъде поръчена или избрана. Тя може да включва храна, която клиентите сами избират, например от витрина, както и продукти, държани зад щанда, и храни, които се продават в мобилни или временни обекти. Примери за пакетирана храна за директна продажба са сандвичи и продукти от пекарна, които биват пакетирани на място, преди клиента да ги избере или поръча. Продукти, които са предварително пакетирани на място и готови за продажба, като пици, пилена скара, салати и кутии с паста. Храни, които са пакетирани и след това същия оператор продава другаде от пазарен щанд или мобилен обект. Защо имаме изисквания за етикетиране на пакетираната храна за директна продажба? Както разбрахте, Наташа Еднан Лаперус била алергична към сусам. Тя претърпяла фатална алергична реакция след закупуването и консумирането на франзела, на която нямало етикет, сочещ за наличието на сусам. По онова време, законът предоставил на хранителните бизнеси различни алтернативи как да поднасят информация за алергени при пакетираната храна за директна продажба. Например, хранителният бизнес може да реши тази информация да бъде предоставена в писмен формат върху етикет, меню, квитанция или могат да предоставят тази информация словесно на клиентите. След трагичната смърт на Наташа, нейните родители стартирали кампания за по-голяма прозрачност около хранителните изисквания за етикетиране на пакетираната храна за директна продажба в Обединеното кралство. В резултат на последвали смъртни случаи, административни области от цялото Обединено кралство се съгласиха, че е необходимо преразглеждане на правната рамка спрямо изискванията за информация за алергените при храна, продавана по този начин. Промяната в закона, която влезе в сила на 1 октомври 2021, увеличи изискванията за етикетиране на пакетирана храна за директна продажба. Целта е да предпази потребителите, живеещи с хранителни алергии, и да им даде увереност в храната, която купуват. Правила за етикетиране на пакетирана храна за директна продажба. Какво означават те за хранителните бизнеси? Пакетираната храна за директна продажба трябва да съдържа името на храната и списък на съставките, които може да са директно отпечатани върху опаковката или изписани на етикет, прикрепен към опаковката. Ако храната съдържа някой от 14-те алергена, които се изисква да бъдат изброявани по закон, те трябва да бъдат подчертани в списъка на съставките, например с удебелен шрифт, главни букви, контрастиращи цветове или с черта под думата всеки път, когато се появяват в списъка на съставките. Допълнителна информация може да намерите на специализираната страница на Food Standards Agency, посветена на промените за етикетиране на алергените при пакетирана храна за директна продажба.
Там ще намерите и линк към актуализираните Food Allergen Labeling and Information Requirements Technical Guidance. Коя пакетирана храна изисква етикетиране при директна продажба? Ако отговорът и на трите изброени въпроса е да, храната изисква етикетиране на пакетирана храна за директна продажба. Въпрос 1. Храната предоставя ли се на клиента в опаковка? За да бъде приета за опакована, храната трябва да бъде изцяло или частично обгърната от опаковка и не може да бъде променена без отварянето или смяната на опаковката по някакъв начин и да е готова за продажба на клиента. Въпрос 2. Пакетирана ли е преди клиентът да я избере или поръча? Въпрос 3. Пакетирана ли е на същото място, където се продава? Да е пакетирана на същото място означава храна, която е пакетирана от същия хранителен бизнес и се продава на временен или мобилен обект, като камион за бързо хранене или пазарен щанд. Храна, която е пакетирана и предлагана на различни секции на един и същ бизнес в сграден комплекс като летище или търговски център. Правилата за пакетирана храна за директна продажба не важат за храна, която се продава от разстояние, например по телефона или интернет. Бизнесите, които продават храна по този начин, трябва да гарантират, че задължителната информация за алергените е на разположение на потребителя, преди той да закупи храната и също по време на доставката. На сайта на Food Standards Agency може да намерите лесен за използване инструмент за вземане на решения, свързан с етикетирането на пакетирана храна за директна продажба. За да спазват закона, хранителните бизнеси, които продават пакетирана храна за директна продажба, трябва да преразглеждат и оценяват хранителните продукти за всеки отделен случай, когато решават дали те са пакетирани за директна продажба. Разгледайте онлайн ресурсите за пакетирана храна за директна продажба на Food Standards Agency. Те ще са ви от полза. Ако все още не сте сигурни, посъветвайте се с отделите Trading Standards или Environmental Health на местната власт. Открият всички алергени, както и всички рискове от кръстосано замърсяване. Точно и ясно да означават всяка пакетирана храна за директна продажба върху опаковката или върху етикет, прикрепен към опаковката, с името на храната и списък на съставките, като подчертават всякакви алергенни съставки. Преразглеждат и актуализират всякакви вътрешни процедури, наръчници за обучение, как да се етикетира пакетираната храна за директна продажба и да се управляват потенциалните рискове от алергенни храни. Това може да включва преразглеждане на вашия план Hazard Analysis and Critical Control Point, HACCP, или Safer Food, Better Business, когато е необходимо. Обучават своя персонал за новите правила за информация за алергените. Да наглеждате персонала и процесите ви. Предприемайте коригиращи действия, където е необходимо. Можете да получите допълнителни обучения за управление на алергените, включително за пакетирана храна за директна продажба, като се впишете в ресурса за електронно обучение за алергените на сайта на Food Standards Agency. Често срещана причина, която операторите на хранителен бизнес дават за липсата на контрол върху алергените, е, че не разполагат с достатъчно време. Управлението на алергените е от критично значение и е работа на всеки. Ако желаете да предоставяте храна без алергени на своите клиенти, алергените трябва да бъдат включени като част от вашия HACCP – система за управление на безопасността на храните. За онези, които използват Safer Food, Better Business, моля вижте го, попълнете и или прегледайте всички секции, свързани с Managing Food Allergens – таблиците с безопасни методи и обучение на персонала. Ресурсът Safer Food, Better Business може да бъде свален от сайта на Food Standards Agency. Работата чрез Safer Food, Better Business ще ви помогне да откриете и да оцените какви са вашите алергенни рискове. Като го направите, това може да ви помогне да спазвате закона и да се уверите, че храната и напитките, които предоставяте, са безопасни. Когато обмисляте своите бизнес процедури, решете на кого се пада цялостната отговорност за управление на алергените. Например, това може да е управителя или готвача. Във всяка смяна трябва да има отговорен член на персонала, който да е на разположение да ръководи поръчките на клиенти с алергии. Ако клиент ви каже, че има хранителна алергия, може би е добре да го оставите да говори директно с човека, който отговаря за това.
Обучението за алергени на персонала е от решаващо значение. Уверете се, че на персонала ви е предоставена подходяща информация, инструкции и че подлежи на надежден надзор. Нуждите от обучение на персонала ще са уникални за вашия бизнес и всякакви нужди от обучение трябва да бъдат избирани, като се има предвид системата за управление на безопасността на храните. Решете как вашия бизнес ще спазва законовите изисквания за етикетиране на храната и информация за храната, за да предоставяте на потребителите ясна и точна информация за алергените, които може да са налични във вашата храна, за да могат да направят информиран избор. Въведете план за действие при извънредни ситуации и се уверете, че персоналът знае какво да прави в неблагоприятната ситуация, ако клиент претърпи алергична реакция. Открийте кои алергени са налични във всички ястия и напитки. Може да го направите, като проверите информацията за съставките. Върху етикетите на пакетираната храна ще намерите алергените, които са подчертани всеки път, когато се появят в списъка на съставките. За непакетираната храна, например непакетирани хляб, торти, пайове и така нататък, поискайте информация за алергенни съставки в писмена форма от вашите снабдители. Ако има съществуващ договор с снабдител, включете клауза към него, изискваща известяване при смяна на съставки или снабдяване с заместители на продукти. Поддържайте архив с всички договори с снабдители. Важно е също да помислите за някакви съвещателни предупреждения за алергени върху вашите етикети, например, може да съдържа определени хранителни алергени или че не са подходящи за хора с хранителни алергии. Ако това е така, клиентът ще е необходимо да знае тази информация, за да реши дали храната е безопасна за него. Не забравяйте да проверите съставките във всякакви гарнитури, прибавки, дневни или седмични специалитети, украшения, глазури, сосове, бульони, подправки и мазнини за готвене и овкусяване. Понякога ще възникне проблем с даден хранителен продукт, което означава, че не трябва да бъде повече в продажба. Той може да бъде отменен, свален от рафтовете или отзован, когато клиентите бъдат помолени да върнат продукта. Това може да се случи, ако има някакъв риск за потребителите, защото информацията за алергии или етикета липсва или е неправилен. Когато това се случи, от Food Standards Agency ще пуснат сигнал за алергии. Можете да следите за актуална информация за всякакви хранителни и алергични сигнали, като се абонирате безплатно на техния сайт. Поддържайте писмен архив с алергенните съставки във вашите ястия и напитки. Препоръчва се да запазвате актуални хранителни етикети в оригиналния им вид и да ги датирате, когато бъдат архивирани. На сайта на Food Standards Agency може да намерите полезни инструменти и шаблони, които да ви помогнат при архивирането на алергенните съставки във вашите ястия. Dishes and their Allergen Content Menu Chart може да бъде използвана за архивиране на алергените. Ако изберете да използвате този метод, уверете се, че сте прехвърлили правилно всякаква информация за алергени в съставките, като отмятате квадратчето под съответния надпис с алерген. Тъй като дори най-дребната следа от алерген може да причини фатална реакция, важно е да включите също и може да съдържа алергени. Персоналът може да използва тази таблица, за да предоставя информация за алергени на клиентите. Ако еднократни ястия, като специалитети, може да се използва Allergen Chef Recipe Card, когато привършват съставките или за споделяне на информация между смените. Ако предпочитате да използвате технология, MenuCal е безплатно онлайн приложение, което можете да свалите от сайта на Food Standards Agency на Северна Ирландия. То помага на бизнесите при разработване на менюта, поддържане на рецепти онлайн, отбелязване на алергени и предприемане на допълнителни обучения. Редовно преглеждайте архивите си с алергени, особено ако имате нови ястия, нови съставки, нови снабдители, заместители на продукти, промяна в менюто, ново оборудване, ако се местите в ново съоръжение или има смяна на персонала. Поправяйте и актуализирайте по необходимост. Оценка на риска от кръстосано замърсяване. В зависимост от чувствителността на човека, консумиращ храната, дори най-малкото наличие на алерген може да доведе до фатална алергична реакция. Тези случаи са редки, но ги има. Виновник може да са слаби процедури за управление на алергените и/или липса на контрол върху кръстосаното замърсяване в кухнята, което води до неочаквано пренасяне на алерген в някое ястие.
Инцидентите с кръстосано замърсяване могат да бъдат избегнати чрез въвеждането на строги политики и процедури и като се уверявате, че всички са наясно с тях. Кръстосано замърсяване с алерген може да се случи в резултат на контактна храна с оборудване, например, могат да останат следи от алергени по съдове, прибори и работни повърхности, които не са били щателно изчистени преди приготвянето на храната. Контакт на храна с храна, например, олио, което е било използвано за приготвянето на друга храна, може да прехвърли алергени в следващата партида храна, която се приготвя в същото олио. Контакт на храна с ръка. Например, следи от алергени могат да бъдат прехвърлени от персонала по време на приготвянето на храната, ако ръцете им не са били щателно измити. Когато оценявате риска, ще трябва да помислите за размера, плана на вашата кухня, мерките за съхранение на храната, боравенето с храната, обработката и приготвянето. За да помогнат на потребителите да правят безопасни и информирани избори, операторите на хранителни бизнеси могат да предоставят доброволна информация за неумишленото наличие на алергени. Това може да се направи чрез доброволното използване на етикети, като «може да съдържа» или «не е подходящо за», за съобщаване на риска от неумишлено наличие на алерген, например мляко, яйце, пъстъци, бадеми, в даден хранителен продукт, поради попадане на алергена в продукта чрез кръстосано замърсяване. Тези известия трябва да бъдат използвани само след като е била проведена съдържателна оценка на риска и е бил открит реален риск за потребителите с хранителни алергии и непоносимости и не трябва да се използват като заместител на добра хигиена и практики за безопасност. Използването на предупредителен етикет за алергени, когато няма реален риск, може да бъде сметнато за подвеждаща хранителна информация. Ако след провеждането на оценка на риска не е възможно да гарантирате, че няма да има кръстосано замърсяване с алергени, може да изложите съобщение като «Въпреки, че едно ястие може да не съдържа конкретен алерген, поради голямото разнообразие от съставки в нашата кухня, може да има риск от кръстосано замърсяване на храните от X съставка. Моля, попитайте персонала за допълнителна информация». Подобно съобщение трябва да бъде изложено на всяко място, откъдето потребителят може да направи поръчка. Напомняме ви, че използването на предупредително съобщение не заменя задължението да информирате клиентите за наличието на 14-те алергена, които по закон се изисква да бъдат обявявани. Не обслужвайте клиент с хранителна алергия или непоносимост, ако не можете да го направите по безопасен начин. Кухненски процедури, съхранение на съставки. Алергените могат лесно да бъдат прехвърлени от една храна в друга, което означава, че храни без алергени могат да бъдат замърсени и вече да не са без алергени. Това крие риск от сервиране на храна на клиент с хранителна алергия и довеждане до алергична реакция. Важно е да се уверите, че всички храни и декантирани храни са ясно етикетирани, като са изредени всички съставки, включително и алергените. Дръжте храната изцяло покрита, повторно запечатана или поставена в сигурни и затворени контейнери, ако е необходимо, и всякакво изтичане в мястото за съхранение, оборудване, трябва да бъде почистено моментално. Съхранявайте продуктите без алергени отделно и за предпочитане на по-високо ниво от онези, които съдържат алергенни съставки. Бъдете внимателни при боравене с алергени, преносими по въздуха. Уверете се, че храни с ситни или прахообразни алергени, например чували с брашно, съдържащо пшеница, глутен, се третират и съхраняват внимателно, за да се избегне кръстосано замърсяване и прехвърляне на прах от една храна в друга. За да намалите кръстосаното замърсяване от прах, по-добре поставете целия чувал в контейнер, вместо да изсипвате съдържанието му в контейнер. Кухненски процедури – приготвяне на храна. Ако се съгласите да приготвите храна за клиент с хранителна алергия, трябва да се уверите, че ястието е без наличието на алергенната съставка и да гарантирате, че храната не е замърсена с въпросния алерген. Следвайте вашите процедури за управление на хранителни алергени, за да сте сигурни, че това няма да се случи при приготвянето на храната. Ако по някаква причина трябва да замените дадена съставка, уверете се, че на клиента е била предоставена информация за алергените. Проверете, за да сте сигурни, че всички съставки, които са били използвани при приготвянето на ястието, не съдържат алергена, към който клиентът е алергичен. Ако на етикета на някой от съставките пише, че може да съдържа определени хранителни алергени, уведомете клиента за това и го попитайте дали все още желае да поръча това. Изгответе предварителен практичен план за приготвяне на храна за клиенти с хранителна алергия,
като се уверите, че то се случва след тщателно почистване на всички готварски оборудвания, повърхности и прибори. Когато са ви помолили да приготвите ястие, което да не съдържа определена съставка, първо се уверете, че работните повърхности и оборудването са били щателно почистени. Имайте предвид, че някои видове оборудване са по-трудни за почистване, например локове, грилове, тандурове, микроволнови печки, пещи за пица, вакуумиращи машини, блендери и миксери. Уверете се, че персоналът се измива щателно ръцете преди приготвяне на ястието. Ако допуснете грешка при приготвяне на ястие за клиент с хранителна алергия, не премахвайте просто съставката, съдържаща алерген от ястието, след което да сервирате храната, а започнете наново с пресни съставки, чиста чиния и чисти прибори. Запомнете, за разлика от бактериите, алергените винаги са налични в храната и не могат да бъдат премахнати или унищожени чрез готвене. Процедури на входа. Плакатът Tell us if you have an allergen, който виждате на екрана, е бил проектиран от Общинския съвет на окръг Карфили като средство за комуникация, което да помага на клиентите да информират някой хранителен бизнес за своята алергия или непоносимост. Плакатът е многоезичен и е наличен на много езици. Информация откъде може да бъде свален, може да намерите на сайта на Общинския съвет на окръг Карфили www.carfili.gov.uk/trading-standards. Това не е правно известие, но ние насърчаваме бизнесите да обмислят да го излагат на видно място на входа, където може лесно да бъде видяно. Въпреки че клиентът е длъжен да ви информира за всякаква хранителна алергия или непоносимост, когато приемате поръчки по телефона или докато настанявате гостите, вие сте насърчавани да питате всеки клиент дали той или някой от групата, която ще консумира храната, има някакви алергии или непоносимости, за които трябва да знаете. Имайте предвид, че за някои хора е трудно да говорят за това на обществени места, особено пред връстници, и може да е необходим деликатен подход. Персоналът по всяко време трябва да знае откъде може да получи актуална информация за алергени. Би било полезно, ако разполагате със специално място, където тази информация се съхранява. Може да използвате актуални етикети за съставките, рецепти, таблица с алергени и така нататък, както бе споменато по-рано. Или може да обмислите да осигурите на персонала чеклист или ръководство, на което могат да се позовават, когато приемат поръчки и което изтъква кои ястия съдържат кой вид алергенни съставки. Някои от вас предоставят тази информация на електронни устройства. По какъвто и начин да изберете да го правите, персоналът трябва да има достъп до точна информация за алергени, писмен вид и да не се изисква да я запаметява. Обучете персонала винаги да проверява по два пъти информацията за алергени. Когато клиент уведоми вашия бизнес за своята хранителна алергия или непоносимост, не оставяйте нещата на произвола. От самото начало му покажете, че взимате темата на сериозно. Запознаването с диетичните нужди на клиента, когато той прави резервация, ще ви помогне предварително да определите кои ястия може да не са подходящи за клиента, както и да го насочите към такива, които са безопасни за него. То също ще ви помогне при планирането в кухнята. Клиентите, които остават с положително впечатление, е по-вероятно да станат лоялни за вашия бизнес. Гарантирайте, че персоналът ви знае как да се справя с конкретните нужди на клиента. Например, персоналът може да е необходимо да обсъди кои алергени клиента трябва да избягва и да предостави информация за неумишленото наличие на алергени поради кръстосано замърсяване или използването на съставки с предупреждения може да съдържа на тях. Много е важно алергиите, непоносимостите на всеки клиент да се записват точно при създаване на поръчката и персонала да известява кухнята, че храната, която предстои да приготвят, е за човек с хранителна алергия или непоносимост. Помислете и преразгледайте как тези поръчки биват подчертани, например, дали е записвано на поръчката, дали е отбелязвано на софтуера на касовия апарат и дали се казва директно на готвача. Комуникацията между входа и кухнята е ключова. Персоналът трябва да знае как поръчките се управляват и предават на персонала, който избира, приготвя и сервира храна на клиентите. Това е особено важно в случаите, когато има специфични алергенни изисквания. Например, клиентът поръчва стандартно ястие без определена алергенна съставка. Уверете се, че има наличен процес, който гарантира безопасното приготвяне на всяко ястие без алергени и неговото поднасяне на правилния клиент. Проверявайте всякакви оплаквания или инциденти с алергени като спешен случай. Разберете какво се е объркало. Преценете дали има непрекъснат риск
и предприемете съответните действия, за да се справите с този риск. Може да се посъветвате с отделите Environmental Health или Trading Standards. Преразгледайте, актуализирайте вашите оценки на риска, политики и процедури, свързани с алергените, обучете повторно персонала в управление на алергените, където е необходимо, и записвайте вашите изводи. Обучавайте целия персонал при стъпването му в длъжност, независимо дали е минавал през предишно обучение или има опит в работата в сектор храни и напитки. Концентрирайте се върху процедурите за управление на алергените на вашия бизнес. Целият персонал трябва да знае какво да прави, когато клиент попита за наличието на алергени във вашите ястия и напитки. Те трябва да знаят как да се справят с тази заявка или дали и кога трябва да включат друг член на персонала, на когото е зададена отговорността да се заема с алергени, например управителя или готвача. Персоналът трябва да знае каква информация трябва да бъде предоставена законово на клиент, разпитващ за 14-те алергена, които се изисква да бъдат обявявани по закон. Той също трябва да знае какво да прави, ако клиентът има алергия, непоносимост към съставка, която не е една от 14-те. Персоналът трябва да знае къде може да намери актуална информация за алергени, например хранителни етикети, листове с рецепти, таблица с алергени или файлове с информация за алергени. Ако променяте вашето меню, рецепти или използвате нов снабдител, уверете се, че всичката ви информация за алергенни съставки, включително онлайн, е актуализирана и кажете на персонала за промяната или промените. Същото важи и ако вашият снабдител изпрати по-различен продукт от този, който сте поръчали. Персоналът трябва да знае как трябва да се борави с храната и да е подготвен да контролира умишленото или неумишлено добавяне на алергени. Той също трябва да знае за важността от лична хигиена и какви предпазни дрехи се изисква да носи. Гарантирайте, че персоналът е уверен в сервирането на ястия без алергени и че разбира важността от поднасянето на ястия без алергени на правилния клиент. Персоналът трябва да е наясно с последствията от предоставянето на неправилна информация и от грешките. Целият персонал трябва да е запознат с вашите процедури при спешен случай и персонала, който е обучен в първа помощ, трябва също да научи какво да прави, ако някой претърпи анафилаксия. Наглеждайте персонала. Уверете се, че той знае и разбира вашите процеси и процедури. Постарайте се периодично да му бъде правен обзор. Персоналът трябва да се подлага на редовно опреснително обучение. Осигурявайте актуализация или допълнително опреснително обучение, ако има промяна в закона или вашите процедури. Разберете за каквито и да е оплаквания. За малко не се случи нещастен случай. Поддържайте архив с обучението на персонала, включително всякакви сертификати от курсове. Записвайте всякакви известявания на персонала, обсъждания за алергени или обучения за алергени в седмичния си дневник. Ако използвате Safer Food, Better Business, въведете ги в полето Extra Checks. Не забравяйте, че от Food Standards Agency предоставят безплатно онлайн обучение за алергените и ресурси за изтегляне, които може да се ви от полза. Непакетирана храна е всякаква храна, предоставяна на крайния клиент, която не отговаря на определението за пакетирана храна. Непакетираната храна включва храна, продавана насипно, ястия, които се сервират в ресторант или се продават за вкъщи, храна, която се пакетира на същото място по поискване на клиента, като салата, която е приготвена пред клиента. Бизнесите, предлагащи непакетирана храна, например ресторанти, храна за вкъщи, кетеринг, трябва да предоставят информация на клиентите при поискване за наличието на 14-те алергена, изброени в закона. Информация за алергени може да бъде предоставена по редица начини за непакетирана храна. Писмен вид, например в менюта, черни дъски, надпис или етикет, изброяващ алергените, които са налични в храната. Като алтернатива, позволено е да използвате един единствен надпис, уточняващ кои алергени са налични във всяко ястие, при условие, че клиентите могат да го видят преди да поръчат. Ако клиентите поръчват от една единствена точка, например, като се нареждат на опашка на щанда, информацията трябва да е видима само от тази точка. Но ако клиентите могат да поръчват от различни точки, от бара, от масата и така нататък, тогава информацията трябва да бъде предоставена на всяка точка, например на менюто. Най-надежният начин за предоставяне на информация за алергени е в писмен вид. Това трябва да бъде смятано за най-добра практика.
Информация за алергени може да бъде давана и словесно за непакетирана храна. Ако изберете този метод, трябва ясно да насочвате клиентите чрез излагане на съобщение откъде могат да получат информация. Това е законово изискване. Обозначителните съобщения с инструкции трябва да са разположени така, че да са видими за клиентите там, откъдето те поръчват. Например, на каса и, отново, ако могат да поръчват от множество локации, обозначението трябва да е изложено на всяка една от тях. От сайта на Food Standards Agency може да свалите шаблон с образец за съобщение, което гласи Food Allergies and Intolerances. Please speak to a member of staff if you require information about our ingredients. Не забравяйте, че се изисква при пакетираните продукти за директна продажба името на храната и пълния списък на съставките, като алергените са подчертани в списъка, да са предоставени директно върху опаковката или върху етикет, прикрепен към опаковката. Храна и доставка за вкъщи. Ако приемате поръчки по телефона или използвате сайт, за да рекламирате или приемате поръчки, трябва да може да известявате клиентите си какви алергени са налични в храната, която сервирате, преди създаването на поръчката и в момента на доставка. Може да поставите ясно и лесно забележимо съобщение на вашите сайт, отпечатани менюта и брошури, което да насочва клиентите откъде могат да получат информация за алергени. Поставете съобщение на вашите сайт или чужд сайт, брошури и менюта, което да известява клиентите откъде могат да получат информация за алергени преди да направят поръчка. Препоръчително е също да включите и изявление за безопасност за алергените във вашето меню, но само в случай, че сте преценили, че има реален риск от кръстосано замърсяване с алергени. Важно е да гарантирате, че тази информация редовно се проверява и актуализира. Трябва да гарантирате, че поръчките за вкъщи за клиенти с хранителни алергии могат ясно да бъдат различавани. Информацията за хранителни алергени в писмен вид може да бъде предоставена по няколко начина. Например, може да означавате всеки хранителен контейнер с стикер, на който ясно е отбелязана храната и нейните алергенни съставки. Например, пилешки шишчета сатай съдържа пшеница, соя, риба, пъстъци. В интернет може да намерите много образци за етикети или стикери с алергени. Ако изберете да записвате ръкописно информацията за алергени върху вашата храна, то трябва да е четливо и не трябва да използвате съкращения, които могат да бъдат объркани. Гарантирайте, че ястие без алергени няма да бъде объркано с подобно ястие, съдържащо този алерген. Трябва незабавно да означите ястието. Информация за алергени в писмен вид може да бъде предоставена на клиента от човека, доставящ храната. Ако предоставяте информация за алергени от вашето меню, би било добра практика да предлагате едно с поръчката. Ако вашите клиенти могат да поръчват храна от чужд сайт за онлайн поръчки, с който сте сключили договор, например Just Eat, Deliveroo, запознайте се с техните стандарти, политики и процедури, свързани с алергените. Можете ли да ги спазвате? Проверете дали обозначението за алергени изпъква и насочва клиентите към вашия бизнес за повече информация. Добавете всякакви конкретни оценки на риска, известия за безопасност за алергени, персонализирана информация или линкове към сайта на вашия бизнес, където е уместно. Редовно проверявайте и актуализирайте при необходимост. Персоналът трябва да знае как да се справя с запитвания за алергени и как да обработва различните видове поръчки, които бизнесът ви получава. Това може да са поръчки по интернет или поръчки по телефона. Той трябва да бъде ясен в канала за комуникация между входа и кухнята и да знае как да акцентира поръчките с алергени за кухнята и да предава клиентски запитвания на човек от бизнеса, който може да помогне и да им предостави информация за алергените. Не забравяйте да обучите служебните шофьори-доставчици за алергените. Ако те предоставят на клиентите информация за алергените, трябва да разполагат с точна информация за алергените във всяко ястие. За да избегнат каквото и да е недоразумение, важно е шофьорите да получават конкретни указания и информация директно от кухнята. Всякаква храна трябва да бъде доставяна на клиентите по начин, който гарантира, че тя няма да стане несигурна или негодна за консумиране. Гореща или охладена храна трябва да бъде държана в термочанта при необходимост. Ако храната трябва да бъде охладена, уверете се, че в чантите с храната са сложени пакети след. Хранителните бизнеси трябва да откриват и премахват възможни рискове от кръстосано замърсяване по време на процеса на доставка. Това може да се постигне чрез сигурно опаковане на ястията
и отделно съхраняване на ястията без алергени при превоза, за да бъде избегнато кръстосано замърсяване чрез изтичане. За тези поръчки може да обмислите дали да използвате специализирана чанта без алергени. Доставящият персонал трябва да бъде инструктиран да проверява по два пъти дали клиента е получил правилната поръчка. Ако бизнесът ви предлага услуга с кетеринг за събития, шведска маса или подноси, ще ви е необходима система, която точно да отбелязва в писмен вид всякакви алергии или непоносимости, за които сте уведомени. Персоналът, който обработва поръчките, трябва да е наясно с всякакви изисквания, свързани с специални диети, алергени и непоносимости. Ако има някакви специални инструкции за сервирането или разположението, уверете се, че персоналът знае за тях преди събитието и проверете в самия ден дали те са били изпълнени. Когато клиент изрично си поръча храна без алергени, обмислете дали да не я поднесете в отделна, покрита чиния или поднос, който е бил ясно обозначен. Уверете се, че това е сервирано на правилния клиент. За всяка храна трябва отделно да бъде предоставена информация за алергените. Не трябва да я предоставяте обобщено за цялата шведска маса. Може да предоставяте тази информация, като обозначавате кои алергени се съдържат в отделните ястия или чрез надпис, упътващ клиентите да попитат персонала за информация за алергените. Тази информация трябва да е видима, четлива и лесно достъпна за клиента. Ако използвате етикети, табели, предупреждения за алергии, те трябва да останат при храната, докато трае услугата, когато клиентите се самообслужват. За да избегнете кръстосано замърсяване, обмислете как излагате храната и осигурявайте отделни, подходящи и лесно разграничими прибори за сервиране. Законът гласи, че описанията на храните не трябва да са фалшиви или подвеждащи. Това е важно, защото това е информацията, на която клиентите разчитат, когато избират храна, която е безопасна за тях. Има редица начини, по които вашият бизнес може да информира клиентите за наличието на алергени. Ето някои примери, които може да обмислите. Ако предлагате обслужване на маса, може да поставите брошура и или стикер върху масите, за да напомняте на клиентите да информират персонала за своята алергия. Може да добавите съобщение за алергените във вашето меню, за да информирате клиентите, че приемате сериозно алергенната безопасност и ако те имат алергия, те трябва да ви уведомят и могат да потърсят съвет от член на персонала. Ако дадено ястие съдържа алерген, защо да не го съобщавате в името и описанието на храната? Например, салата с орехи и моркови, дресинг с сосамово олио. Може да използвате икони, символи или флагчета във вашето меню, които да изтъкват без наличието на алергени, например, без млечни продукти, без глутен, както и подходящо за вегетарианци или вегани. Обмислете дали да не въведете папка с хранителни алергии и информация, която клиентите, които може да имат хранителна свръхчувствителност, са насърчавани да прегледат заедно с управител преди да поръчат. Може да добавите таблица с хранителни алергени отпред на менюто. Също така може да качите вашите таблици с алергени в интернет. Това ще предостави на клиентите възможност да прегледат предварително вашето меню. Като видят, че разполагате с подробна информация за алергените, това може да е изключително успокояващо за тях и добро предимство. Ако е възможно, обмислете дали да не позволявате на клиентите да говорят директно с отговорния човек, например готвача или управителя. Дори и ако персоналът е уверен в своите познания за алергените, той не трябва просто да ги изброява без да се замисля. Той трябва да проверява всеки път, когато бива попитан за съвет, тъй като лесно може да се допусне грешка или рецептата може да е била променена и информацията може да е била актуализирана, откакто е проверил последно. Въведете политика на никакви предположения. Ако има дори и леко съмнение дали някое ястие е без наличието на алергенна съставка, признайте го и уверете клиента, че ще проверите и откриете дали е така. Никога не предполагайте! Какво може да се случи, когато нещата се объркат? С неспазването на изискванията за информация за алергените, вие рискувате някой клиент да се разболее тежко или още по-лошо, което да доведе до смъртен случай. Също така може да сте изложени на риск от финансова щета и увреждане на репутацията на вашия хранителен бизнес. Отделите Trading Standards и Environmental Health на местната власт налагат наредбите за информация за алергените. Ако не успеете да следвате техните съвети, може да ви бъде издадено известие за подобрение. Ако не успеете да спазите изискванията на известието, могат да бъдат предприети принудителни действия.
Когато нещата се объркат, в зависимост от обстоятелствата, бизнесите, операторите на хранителен бизнес и служителите също могат да бъдат разследвани и да бъде заведено дело срещу тях от местната власт. Също така може да бъдете разследвани от полицията. Ако бъдете признати за виновни, може да сте изправени пред безкрайни глоби, искове за обезщетение и в зависимост от характера и фактите на случая, дори лишаване от свобода. През 2018 Общинският съвет на окръг Карфили разследвал случай, при който била възникнала грешка в процесите за алергени в една фабрика. В отдела Trading Standards на съвета постъпило оплакване от един от служителите на съвета. Ишцата, която била дете, била диагностицирана като алергична към ядки и яйца. Била закупила сос цацики от супермаркет в Карфили, което е правила много пъти преди. Тя проверила съставките, които били изброени на етикета, както винаги правила, и сред тях не било отбелязано наличието на ядки или яйца. Скоро след като консумирала малка част от соса, докато била сама вкъщи, тя започнала да проявява симптоми на анафилаксия с затваряне на въздушните и пътища, подуване на лицето и врата и повръщане. Тя се инжектирала със своя автоинжектор с адреналин и изплашена се обадила на своята майка за помощ. За щастие, тя се възстановила. Служител от Trading Standards отишъл в супермаркета и закупил последния останал сос цацики от същата партида. И двата соса били предадени на обществения лаборант, който докладвал, че и двете проби съдържали яйце. В наказателния съд на Мърдър Титфил, управляващия директор на фабриканта признал, че сос съдържащ яйца се е приготвил на линията преди соса цацики. Яйца от този продукт били източника на кръстосано замърсяване. През октомври 2019 компанията била призната за виновна в три обвинения за безопасност на храните. Окръжният съдия казал, че това бил много сериозен случай и при вземането на решение за глобата, той взел под внимание потенциалната вреда, виновността и размера на компанията. Компанията била глобена с 93 000 паунда и съветът бил възнаграден с близо 15 000 паунда за разходи. На 1 януари 2017, 15-годишната Меган Ли от Ланкашир умира след претърпяване на алергична реакция към поръчана за вкъщи храна. В отговор на тази трагедия от Trading Standards в Ланкашир разработиха историята на Меган. Този клип е с участието на родителите на Меган, Адам и Джема Ли, и включва снимки и клипове на Меган като малка. Той изтъква какви са последствията, когато хранителен бизнес не приема алергените сериозно. Те се надяват, че споделяйки своя опит, това ще повиши осведомеността за алергиите и ще превърне трагичната им ситуация в нещо положително. Когато Меган растеше, ние винаги я наричахме нашата принцеса. Тя обичаше да се докарва и да си играе, като създаваше различни сцени с мечетата си. Спомням си, че тя имаше малък чаен комплект и си играеше, че ни направи чай и ни го носеше. Такава беше по природа тя, беше мила и съобразителна. Видеше ли някой да е сам, тя полагаше усилия да отиде при него, да го заговори и да се сприятели. Тя много обичаше музикален театър и драма. Тя беше толкова свенлива и тиха, но излезеше ли на сцена, се чудехме, еха, това нашата Меган ли е? Тя изпълни първото си солово изпълнение, нали? И беше прекрасно. Беше прекрасно да видим как това въздейства на всички. И овациите, и аплодисментите, които последваха. Беше много хубаво, нали? Да. Повече от всичко тя обичаше да прекарва време с малкия си брат. Двамата лежаха сгушени на канапето и гледаха телевизия. Нещо, което винаги ще помня, са кратките клипове, които двамата правеха. Меган получи алергична реакция към нещо, което узнахме, че са ядки, когато беше на 9. Отначало беше с подпухнали очи, лек сърбеж, хриптене. Отидохме да видим личния лекар. Тогава лекаря предписа пиритон и ни изпратиха с нея за допълнителни тестове да се види към какво точно тя беше алергична. Те потвърдиха, че тя беше алергична към ядки. От онзи ден тя повече не яде и не влезе в контакт с ядки.
до деня, в който не получи тежката реакция. Беше точно след Коледа. Меган се беше уговорила да я излязат с приятелка през деня. Джема ме остави в бара, където пихме малко с приятели. Бях там за около час. Изведнъж баща ми се втурна през вратата и каза: Адам, трябва да дойде с мен. Отначало не можех да проумея, но той не спираше да повтаря: Трябва веднага да дойде с мен, Меган спря да диша. След това целият път до вкъщи ми беше размазан. Навлязох в нашата алея, виждах само мигащи светлини, линейки. Веднага, щом прекрачих прага, се затичах горе при Меган. Тя си преговаряше чрез мисловни карти, нали? Растилаше ги навсякъде, малки бележки с написани на тях неща, които да запомни. Това продължи цяло лято преди пробните и изпити, а след Коледа щяха да са GCSE изпитите, когато се върнеше в училище. Тя прекара така цяла Коледа, нали? Преговаряше, а ние и казвахме: ела само за час, ела и постой при нас един час. Беше ужасно, че толкова се беше подготвяла и не получи възможност да се яви на изпитите си. Винаги седяхме заедно на масата. Особено всяка неделя, като семейство. Опитвали сме се да го правим, откакто загубихме Меган, и това беше, може би, едно от най-трудните неща. Държа връзка с всички нейни приятели и успях да се видя с всички, когато получиха резултатите от GCSE, и всеки един от тях се беше справил отлично. И след всичко, което те преживяха, да загубят свой приятел толкова рано, което толкова ги беше засегнало. И въпреки това да постигнат такъв успех. Те го направиха, защото знаеха, че Меган би искала това. И Меган би се гордяла много с тях. Не можем да променим нашата история, колкото и да ни се иска. Всеки ден се будим с надеждата, че може да е било кошмар, но не е така. Но ние можем да помогнем на други хора и да попречим тази история да се случи отново в нечие друго семейство. Ако бизнесите не са 100% сигурни относно съставките в техните продукти, тогава ще кажа, че не трябва да ги предлагате на своите клиенти. По-добре е да се подсигурим, отколкото да съжаляваме. Хората, които имат алергии, те обикновено го приемат. Това се превръща в норма за тях. Те винаги ще проверяват, но въпросът е каква информация им се предоставя. Те могат да задават въпроси, но трябва също да знаят, че отговорите, които получават, идват от сигурен човек, който знае какво точно има вътре. Това трябва да е стандарта. Вече живеем всеки ден, мислейки си: ами ако... Знаем, че загубата на Меган не трябваше да се случва. Знаем, че ако имаше предпазни мерки, това нямаше да се случи. И знаем, че е можело да бъде избегнато. Такива са последствията, ако сгрешиш. Ако не подхождаш правилно към алергените. Ние сме живото доказателство за човек или бизнес, който е сгрешил. Сега живеем с факта, че изгубихме Меган, но хората, които са подходили малко лекомислено, сега живеят с факта, че те са го причинили.
Въздействащите реални истории, показани в тази презентация, акцентират необходимостта хората и бизнесите да вземат алергиите на сериозно. Трагичната смърт на Меган, Оуен, Наташа и други жертви, които са умрели при подобни трагични обстоятелства, е можело да бъде напълно избегната. По думите на следователя в разследването за смъртта на Меган, не само, че семействата им трябва да живеят с неописуемата загуба, но и онези, които са я причинили, трябва да живеят с вината от това, което са сторили, и страданието, което са причинили. Съдилищата са показали, че вземат подобни случаи на сериозно и че значителни наказателни санкции могат и на практика следват, когато бизнесите не успяват да спазват закона. Много е важно хората, които приготвят храна и предоставят хранителна информация във вашия бизнес, да разбират закона и потенциалните съкрушителни последици от една грешка. Моля, бъдете отговорен бизнес. Създайте положителна култура за безопасност на храната, която се старае да предоставя безопасна храна. Гарантирайте, че има налични процедури за управление на алергените. Когато клиенти правят поръчки, превърнете го в своя бизнес практика да ги питате дали имат алергия или непоносимост. Проверете и знайте какви алергени има във вашите ястия, за да можете уверено да информирате клиентите си. Помислете за рисковете от кръстосано замърсяване. Не обслужвайте човек с алергия или непоносимост, ако не можете да го направите по безопасен начин. Обучете целия персонал. Уверете се, че комуникацията между входа и кухнята е ясна. Предоставяйте на клиентите ясна и точна информация, за да могат да направят информиран избор. Никога не гадайте. Бъдете предпазливи, вместо да съжалявате. Бъдете наясно с алергиите. Допълнителни съвети и ресурси са на разположение онлайн на www.food.gov.uk. След това обучение, моля, не се колебайте да се свържете с правоприлагащия орган за храните на местната власт в областта, където бизнесът ви е регистриран, ако имате нужда от допълнителни персонализирани бизнес съвети, които да ви помогнат в разработването на ефективна система за контрол на алергените. Имате някакви въпроси или се нуждаете от допълнителни напътствия в управлението на алергени или искате да докладвате някакъв проблем. От Greater Gwent Food Group искаме да ви благодарим за включването. Надяваме се, че това обучение е било полезно за вас. Искаме да изкажем сърдечни благодарности на Клои Фицпатрик и семейството ѝ, и Джема и Адам Ли, че споделиха опита си с нас. Също така на Trading Standards в Lancashire и Environmental Health в Hinburn за създаването на ресурсите, използвани в тази презентация. Искрени благодарности към Rubble Post Production, преводачите и дублерите за техния професионализъм в създаването на този ресурс. Искаме да изкажем също признателност към Food Standards Agency и Trading Standards Wales за тяхната помощ и подкрепа.